Разбира се. Ето го центрира, ето футболиста отгоре. Първоначално на графиката бе показано, че гола бе отбелязан от Руан Крус, но още в реално време се видя, че е Ноа Сумберг. Продължава статичните положения този път. Цели града съвсем в началото на мача. Ванисян центрира Марко. Подаването на Александър Марочкин през цялото време абсолютно сам не обяснява.